И здравейте всички, тут е бокс. Това е следващата мисия на Суит и това е преземане на територията на бокс. Така. Добре, никакъв чит не съм използвал. Взех си оръжия. Всичко не е читнато, всичко съм го взел просто. Ще вземем колата, но ще минаме. Толкова няма каране. Да, знам. Така. Сега. Добре, бе, добре. Знам, защото и от стълба понякога се чупи колата, така че това няма да минавам през нещо. Знаех си. И двете попадения за Барса на Алианс Арена бяха идентични. Комбинация Меси, Суарес, Неймар. Така. Триото продължава да изумява с ефективността си, отбелязвайки 114 гола от началото на там. сезона. 53 Вижте слънцето. аржентинския гений. Меси е най-великият футболист в историята. Надявам се, че в Берлин Барселона ще спечели петата си европейска титла. Часове след края на реванша, футболистите на Барса продължаваха да се усмихват широко, празнувайки дори в автобуса, превозващ ги до техния самолет. Во. В началото на следващата седмица Българския футболен съюз ще обяви кои родни клубове няма да получат лиценз. До момента под въпрос за Европа са 2 отбора, а за България 5 продължават да не могат да погасят задълженията си. Голмайсторът в група Антонио Алиете призна, че желанието му е да остане в Левски и през новия сезон. Договорът му с клуба изтича това лято и ръководството е стартирало преговори за подновяването му. Сега. Чувствам се добре тук и бих искал да остана. Без никакво съмнение, най-голямо впечатление ми направи публиката на Левски. Аре бе, какво стана? Това е отбора на народа и любовта към клуба се предава от поколение на поколение. Трябва да вземем купата на България и след това да участваме в групата на Лига Европа. Тази вечер Започваме война. Започваме война. От 21:30. Така. Малко майтапче. Очаквани последната битка преди финала. Азис ще бъде Георги Станчев. Маца ще бъде Луис Армстронг. Нечо ще бъде Дърган. Шана ще бъде Джеси Джей. Кристо ще бъде... Ти си приготви раницата за утре, сутрин си на училище. Знам, бабо, стига. Ще бъде Славка Калчева. Като две капки. Понеделник. От 20 часа. По-нова. 5:30. Добре. Първата атака видяхме. Нали знаете, те са си от 5:30. Много несериозно подхождат. Днеска ги гледам на кондиционната 7 деца дойде и О-о, грешка, грешка. Добре, вече да не се лигаме. Че идва още част, казах ви. И вече официално е територията на гангстерите. У вас има ли ток? Не само у нас, целият квартал няма ток. Как така? Тук сме незаконно свързани. Веднъж в месеца идват от електрификация и ни режат. За няколко дни. За няколко дни? Чао! От дяволите. Добре. Добре, и се върна към същата мисия. Днес ще има слънце, а след обяд на места отново ще превали. Завършваме прогнозата И здравейте, потребители на YouTube. и красотата на деветачната пещера. Аз съм Благодаря ви за това. вашия приятел. Сега започва шоу Ето, че идвам. Приятно от мен хубава вечер. Кой бе? Абе и ти го можеш, ама не в плана. Аре, бе. Какво стана там? Не. Не. Добре, да изложи си табуретката и ела седни тук да си го гледаш, какво си кривиш врата. Вземи да ти се изкриви. Аре бе. Остана бе. Остракна. Добре, никой.
Не съм му казала, не ми на телефона, мисля сега да го търся. Всеки тук на полисмети ме вижда. Парка от сита тя Той тогава. ми вика, не се карай и с теб, бъди по-внимателна. Да, но... Ей, ей. Аплодисмент. То няма лошо, аз всеки път се изтопвам. Все едно води и ям по нога. Сега аплодисмент. Добър вечер, дами и господа. Аз съм Станимир Гълов, но днес съм по-известен като Пен Гълов, защото освен водещ съм и луд фен на най-великото шоу «Ям помога». Здрасти сте! Колкото повече приближаваме финала, толкова по-силни ви стават аплодисментите. Така трябва. Айде сега пак си вие, защото предстои да представим жури. Готови? Почваме! Аплодисменти за първата в формата на шоуто, прекрасната Елена Петрова. Аплодисменти за титана на мисълта в шоуто, проницателния Ники Кърчев. Аплодисменти за рицаря на Сирко Йордан, академик Александър Балканов. Уважаемо жури, толкова добре знаеш, че като влязох реших, че група абитуриенти са се намърдали на местата ви. Много сте подмладени. Така ли ви действа шоуто, господин Вълкан? Много. Чувствам се и аз като абитуриент. Започвам ли да броя? Едно, Кога точно бяхте абитуриенти? тогава Имаше ли абитуриентски бал? имаше, ама не такива пишни. Да, с какви коли ви извозваха, за да викате и... Не, аз ходих с едни старомотни трамваи, които... А от трамвая връщите? Да, А с костюм ли бяхте? с риска и панталон. И чудесно. Тогава бяха бедни времена. Да, Елена, това времето предстои или вече? Да. Как беше облечена? Терапията ми пречи на театрална Да, такива години бяха, да. Кой каквото си докопва от тях, театър много се краде. Господин Кърчев. Бяха костюм. Както такова, като всеки нормален мъж. Да. Нормално. Ако е след още за тях. Позволени са. Шоуто помлади журито и подмлоти водещия. Да, аз съм луд за това шоу, признавам. Така. Нека ме освидетелства. Аре бе, то няма ли да умре? Цитираме затворът в килия с тафицирани стени. Готов съм. И на. Само в килията искам да има телевизор, който Как да ми задължително отидохме, да нека да хваща нова отидем с телевизия. него. Да видим То въпроса от миналата сряда. беше много неспокоен. Най-като каза Корема и викам, аз прикопвам, тя не се... Така. Тия двамата. Опа. И това беше от този клип. Тя не се бе харесал. Коментарите, и бай. Няма